Продължаваме с тревожна статистика, според която деца се превръщат в престъпници, за да си купуват таблети. Нека да видим и графиките. Според данните на МВР, виждате, момчетата крадат най-често техниката, а девойките – дрехи и парфюми. София, оказва се, на първо място по кражби от деца. 1651 непълнолетни са прекрачили границата на закона. 1348 тинейджери на възраст между 14 и 17 години са извършили противообществени прояви и са били отведени в районните управления на МВР. Кражбата на имущество е най-разпространения вид престъпление. Най-често непълнолетните обират магазини и търговски обекти. Виждате, това са 34% или около 909 души. На второ място са кражбите на домове, 18,7%. И на трето място са кражбите с взлом. Сега темата ще коментираме с първите ми гости в студиото. Какво кара децата да крадат? Модерните технологии или са новата зависимост, на която тинейджерите са подвластни? И каква трябва да бъде превенцията? Една малка част от темите, които ще засегнем, с Красимира Чубанова от сектор Детска престъпност към Главна дирекция Национална полиция и психологът Александра Петрова. Добро утро, здравейте и добре дошли! Видяхме статистиката, но ми се иска да започнем от един съвсем конкретен пример. В края на миналата година няколко деца на 11, 12 и 14 години разбиха таксита, за да откраднат таблети. Защото на тях имало, цитирам, много хубави, много интересни видеоигри. Веднага след като тези деца бяха задържани, те признаха вината си, но това, което е озадачаващо, е тяхната, бих казала, крехка възраст. Как ще коментирате тази статистика и този казус? Нека да започнем от вас. Здравейте, още веднъж. Престъпленията, които извършват противоправните деяния, които извършват децата, са резултат от различни фактори, които се генерират в различни области на живота. Социална, икономическа, личностно-психологична, за която се надявам да поговори след малко колежката. По отношение на кражбите и на това, което попитахте, бих могла да кажа, че от години кражбите или престъпленията против собствеността са най-честите престъпления, които извършват децата. Но това с това число... техниката е нещо ново като чили. Ами, не бих казала, че е нещо ново, защото таблети и телефони няма от 2-3 години, има от доста години. Но така или иначе, това са неща, които са интересни за децата. И вие обяснихте, че са на крехка възраст, така казахте. Всъщност, тъкмо възрастта, според мен, е причината. Много от тези кражби се извършват заради лекомислието на децата, заради тяхната наивност. Нека да погледнем и от психологическа гледна точка. Какво кара едно дете да краде и дали едно дете си дава сметка, че това е кражба или че просто взима нещо, което не връща после? Много ми се иска да влеза в дълбочина. Първо, действително, много често са такива деяния при децата в днешно време, защото на повърхността е тяхната група. Вече за 9, 10, 11 и по-големите деца групата е водещата доминанта. И сега тинейджерите и връзниците са изключително провокативни. Но това е на повърхността, защото има деца, които естествено не извършват престъпления и тяхната група не може да ги провокира до такава степен, че те да извършат било то нещо, което е свързано с подговор с провокацията, било то да бъдат просто смели и да имат всичко. В дълбочина идеята ми е да тръгнем от всъщност процеса на възпитание. Все по-рядко да кажа, семейството. Да. Дали оттам проистича всичко, липсата на един или двама родители, липсата на контрол или какво? Какво да провокира? Всъщност контрол е ключова дума. От самото раждане и в процеса на формиране на автономност и израстване на детето, както знаем всички, децата хващат, чупят, рушат, хвърлят, искат всичко тук, сега и веднага.
Ако няма адекватен контрол, а в днешно време родителите се чувстват изключително задължени да удовлетворят всички потребности на децата, самите те се чувстват притеснени, ако не могат. И говорейки с много родители в терапия, в кабинета, те казват, аз се чувствам изключително щастлив да мога да дам всичко на моето дете. И на практика детето няма контрол, няма рамка, която да спазва. Оттам насетне, извършвайки дадено деяние, което е, да речем, антисоциално, против друго дете, против собствеността на друг човек, реално това е зло за поставяне на някакви рамки от една страна. От друга страна, родителите и самите деца много рано събориха авторитетите. Оттам насетне също няма рамка и няма контрол. Като казвате рамка, понеже искам да сме максимално полезни, тогава вариант ли е родителите да кажем да увеличат или пък да намалят джобните пари, които дават на децата си? Защото според мен децата крадат, защото им липсва нещо, независимо дали е материално или не. Много често, говорейки с такива дечица в кабинета и с техните родители, това, което е основната причина е, другите имат повече от мен. Аз съм аутсайдер. Ако аз нямам съответната чанта, съответните кецове или нямам нужния телефон, на мен ми се подиграват. Или аз трябва да им носа чантите, както съм чувала от едно дете, или аз по някакъв начин трябва да се включа и с тях да пуша, за да мога да съм като тях. И намаляването и увеличаването на джобните от една страна не е решение. Въпрос е разговора за емоциите, за това, което се случва. И само ще направя една вметка много бързо в тази посока за емоциите. Правихме целият екип едно проучване в детски градини. И много интересно беше там и за нас всъщност така и неприятно. Голям процент от децата не знаят защо има конфликти, защо даден човек е тъжен, защо друг е агресивен. Няма го този алгоритъм, в който децата да се научат коя емоция какво представлява, как да реагират на среща на емоциите. Съответно, аз нямам изградена емпатия. Няма да се спра по отношение на това как да действам спрямо другите. Като стана дума за алгоритъм, аз това, което много искам да се опитаме да очертаем един профил на децата, които крадат. Какви са те? От какви социални групи са или от какви семейства са? Може би малко да допълня казаното от колежката във връзка с това защо децата извършват подобен вид престъпления, противоправни деяния, за които говорим. На първо място, може би, е нарушената структура на семейството. Много често децата се възпитават или от единия родител, или и двамата родители отсъстват и ги възпитават баби, дядовци, роднини. Родителите са някъде в миграция, дали навън или тук вътрешна миграция в страната, което, разбира се, е предпоставка да липсва родителския контрол. Това е едно от най-важните неща. Само да довърша. Освен родителския контрол, това, което колежката преди малко каза, много е необходимо създаването на доверие между родителите и детето. Във всички аспекти. На всички нива. Какво обаче правят децата, след като откраднат тази техника или откраднат дрехи и парфюми? Какво правят след това? Продават ги и си купуват наркотици или нещо друго? Какво правят? Не можем така да обобщим. Най-различни неща правят. От една страна ги ползват тази техника, която са откраднали, без въобще да мислят, че много лесно може да се стигне да стигне полицията до тях. За кратко прекъсваме разговора, за да изгледаме заедно едно видео, което до някъде е свързано с темата. Припознава ли човечеството проблема с пристрастяването към технологиите и видеоигрите? Как рефлектират компютрите върху поведението? Има ли път за излизане от матрицата? Вижте. Страстта към компютърните игри е най-новото психично разстройство, обяви наскоро Световната здравна организация и дефинира заболяването като гейминг дизордър. Характерното при него е, че човек става толкова пристрастен към видеоигрите, че ги превръща в приоритет.
не контролира времето, което прекарва пред компютъра и оставя на заден план всекидневните си задачи. В Китай видеоигрите са нещо като дигитален хероин, тъй като населението на страната е над милиард, пристрастените са милиони, голяма част все още ученици. За тях са създадени специални лагери, които напомнят клиниките за алкохолици или наркомани. Тийнейджерите прекарват в тях между 3 и 6 месеца. В това време те нямат никакъв достъп до интернет, стават в 6:30 часа сутринта и започват да тренират, сякаш са във военна академия. Геймерите страдат от безсъние, често се самоизолират, а заради стрелбата в много от игрите стават и по-агресивни. Според проучване, проведено в университета в Ню-Мексико, между 6-12% от всички геймери проявяват характеристики, които могат да бъдат определени като зависимости. Като стана дума за зависимости, наистина ли видеоигрите могат да доведат до пристрастяване? Някои казват, че те в големи количества имат въздействие като на хероина, на хазарта. Наистина ли е така? Да, факт. Така е. Не случайно вече това се води за заболяване. И колкото по-малко детето, толкова по-бърза е невронната умора. Съответно, толкова по-бързо децата влизат в стеснено поле на съзнание, стават действително нетолерантни към всякакъв тип дразнители, имат отлив от обучението, нямат достатъчно добър и активен контакт, наистина активен контакт с околните и по този начин всъщност спират тотално собственото си развитие. Така че действително изключително страшно. И от друга страна, пак казвам, колкото е по-малко детето, толкова по-лесно става размиването между това какво всъщност правя аз пред монитора и какво правя в реалността. И това е другата причина, поради която много често има насилие между децата. Като стана дума за насилие, виждаме от статистиката, че се увеличават и противообществените прояви. Отварям една скоба да кажа, че непълнолетните крадат не само таблети. Те са започнали да крадат дори селскостопанска продукция. Изрисуват стени, чупят стъкла. Какво още и каква е превенцията в тази посока? Това са неща, които не са отнесли от вчера. Винаги е имало кражби и на селскостопанска техника, и джипчийски кражби, и друг вид кражби от хранителни магазини, за които вече говорихме. Но това, което би следвало да се каже, е превенцията, необходимостта от превентивна работа, която трябва да се върши от всички институции заедно, защото ние в МВР сме убедени, че само заедно можем да намалим тази детска престъпност. Случва ли се това на този етап? Между другото, тази година има огромно завишение на наркотиците. Това е доста тревожно. Да, напоследък тази година, пък и миналата година, има увеличение на престъпленията, които са свързани с наркотици. Къде най-много? София ли е? Разбира се, че е в София. Пика. В София е пика на всичко. Защото София е големия град, най-големия град. И тук е съсредоточено толкова много население, че е нормално тук да се извършват най-много престъпления, както от възрастни, така и от деца. Но да се върна на превенцията... Да, кои са конкретните мерки? Това, което прави националната полиция, още от 2000-та година работим по една програма работа на полицията в училищата, в която подготвени полицейски служители, както инспектори от детските педагогически стаи, така колеги от пътна полиция, полицейски инспектори, влизат при децата в час на класа по предварително изготвени графици и им разказват, обясняват, показват за различните видове престъпления. И в тази връзка това майсте какво... ни донесла нещо. Не, аз в друга връзка ви го донесох. Какво това ни носите? Това е втората превентивна програма. Обърнете към камерата да видим. Детско-полицейско управление. Това е рисунката на едно детенце, което участва в нашата втора програма, която е извън класна форма на дейност. И по тази програма направихме вече два конкурса за рисунка и децата рисуват. Това е на тема полицаят, моят приятел и учител. Занимават се колегите с подрастващите и наистина правим всичко възможно, така че да намалим
тези противоправни деяния, извършени от деца. Разбирам, че оставяте на нас, абсолютно, за да помогнем в тази кауза. Много ви благодаря. Наистина превенцията е нещо важно и ако не сме заедно, както вие казахте, планът е обречен. За съжаление, останаха много аспекти, които не успяхме да обхванем, така че ще има продължение. Благодаря ви за гостуването. Мои гости бяха Красимира Чубанова от сектор Детска престъпност към Главна дирекция Национална полиция и психологът Александра Петрова.